Здравейте, приятели, тук. Аз съм Creeper F5 и тук до мен е Максулка. И днес ще направим една томбола в този сервер, Белчински Майнкрафт. Кажи нещо, бе. Аз съм зомбик. И това ще е от томболата. Два фусета. Един фул меч. Лък. Там някакви енчант стрели. Енчантнати легендарки. 5 полшанки за 5 странички. По 4 минути. 5 списки. И 5 поясни. Това е томболата. Ако искате да запишете, пишете отдолу в коментарите запис и името ви в игра и скайпа ви. И ай, чао хора!